От началото на предизборната кампания аз мога да кажа, че основен проблем на община Русе това е качеството на въздуха. Основен проблем на община Вятово това е намаленият темп на икономическо развитие и недостатъчните инвестиции в енергийна ефективност и намаляване на парниковите емисии. Община Борово и община Иваново имат нереализиран потенциал за развитие на туризма. Община Сливополе е общината с най-голям потенциал за развитие на земеделие в областта и с най-голям брой заети в селското стопанство. Проблема е недостига на работна ръка. Вчера бях в община Бяла. Там проблема е дълбоката демографска криза и, представете си, липсата на транспортна свързаност между населените места. Община Ценово, община Иваново, община Борово, това са общини с потенциал за развитие на земеделие. И нашите приоритети, както казах, това са възможност за тези населени места. Но тези избори се провеждат и в една много сложна икономическа ситуация. В период на криза, COVID-криза, здравна криза и политическа криза. В момента ние се нуждаем от много смели решения, от редовно правителство, от работещи институции, от диалог между институциите. Това е държавността, която ДПС ще възстанови. Може би Илхан ще говори след мен и ще каже, че ние много изоставаме и в европейските процеси. Другите държави са освоили средства от плана за възстановяване и устойчивост, а ние го предадохме преди една седмица. Закъсняваме с подготовката на основния за България план за развитие на земеделието и селските райони. Да, това държавността е част от осигуряването на сигурност за населението на нашата родина и сигурност за бизнеса, стабилност за бизнеса. Само че трябва и още едно нещо. Трябва обединяваща фигура. И аз смятам, че тази фигура на президента трябва да бъде един човек, който от 1991 година е посетил и най-малкото населено място в България. Не е отказал да стисне нито една подадена ръка, който е откликнал на всяка усмивка, която е получил, който приема различията, който през последните години от съзнателния си живот, предполагам, има за основна философия за едността. Човека, който ще осигури обединение на нацията, единството на нацията. Това е нашия президент, господин Мустафа Карадайъ.